Него да изсени. Еш ти припърт. Това плитко бачури. То така не... Я дръж пушка, дръж. Батя. Батя пушка. Чия! Джеки, дай ги, бе! Айде, Джеки! Джеки! Бати, бачи урят. Джеки, донеси! Апорт! Вижда още неко! Бата урко номер ростик. Нема, излазай! Кой ще ви удра патки да я свире? Бати, бачи уря, тея майко, се съм верок. Ква дата не... Уй! Значи датата 26... Къде е фишката, бе? Сега става жива. 26 декември снег вали, бачи урко вади патки от язовир. Студено ли, бачи ури? Дръж патока! Майко си била. Бати, бачи урко. Ай, стига толкова.